Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в нашия YouTube канал Пътувай с Краси. Аз съм Краси и днес отново искам да ви заведа до Китай. Вече в първото видео, което започнахме да ви разказваме за Китай, тези от вас, които са го гледали, така се разбрали как стигнахме до идеята да пътуваме до там, как сме пътували и нашите, така да се каже, първи впечатления. И днес в това видео искам да ви разкажа за комуникациите и заплащането в Китай. Тъй като сблъскахме се там с нещата, в Азия, специално в Китай, интернета и социалните мрежи, например, са ограничени. И точно в това видео исках да си поговорим и да ви разкажа за нашия опит, свързан с тези неща. Разбира се, преди да тръгнем за там, доста така интензивно се поинтересувах как стои въпроса с местната валута, какво ни е необходимо като карти, дали е необходимо първо да си, примерно да си обменяме пари от тук, да си вземеме с нас, като цяло как функционират нещата с плащането и всичко останало. И съответно как стои въпроса с интернета там. Обикновено, като сме ходили в отпуска извън Европа, сме ползвали интернета единствено и само в хотела, когато сме били. Нямали сме нужда да купуваме, примерно, някаква допълнителна карта или нещо от сорта, просто ползвахме интернета в хотела. Но тъй като този път за 2 седмици бяхме там и нямаше да стоиме само в хотела, особено аз, съпругът ми щеше да работи и работеше съответно, аз все пак щях да обикалям из града и да разглеждам. Решихме, че ще е добре, ако имаме интернет с нас. И освен това, предполагахме, че определено ще ни е необходим такъв. И сега ще ви разкажа за нашия опит, свързан с това нещо. Първо ще започна с валутата. В Народна република Китай официалната валута, която е там, с която става разплащането, това е юан, така се казва. Когато ние пътувахме, курсът на юана беше, значи за 1 евро получавах човек там, всъщност ние януари месец, като бяхме, около 7,85 юана. Такъв беше курса. Доста така прочетохме как функционират нещата там с плащане, с обмен на валута, какви карти ни са необходими, дали можем да теглим пари от там, колко струва и всичко останало. Като отидахме там, естествено, нещата така малко се различаваха. Значи реалността се различава от това, което се пише в интернет и което така се споделя. Това, което почти навсякъде прочетох и чух и в видеа и в пространството беше, че непременно трябваше да имаме 2 китайски епа, с които там ставаше задължително заплащането и комуникацията. В Китай те нямат примерно WhatsApp, Viber и така нататък. Те имат 2 основни епа. Единият се казва WeChat, а другият се казва Alipay. Посредством тези епове, освен че става комуникацията по този начин, също така могат да се извършват и абсолютно всички разплащания, поръчки и всичко останало. Обаче има тук един много тънък момент, че за да ползваш въпросните епове, на теб ти трябва интернет. Към точката с интернета ще ви разкажа малко по-късно. Това означава, че едното без другото не функционира. Оказа се обаче на място, че човек в случая, когато бяхме там, такива епове, ние си бяхме инсталирали един такъв, тъй като имахме интернет с нас. Всъщност, дори и без такива епове, човек може да се оправя без проблеми. И то с пари в брой. Значи, ако
не може, примерно, да плащате с карта или пък не може да плащате с въпросните епове, то задължително винаги си носете с вас пари в брой. Това се доказа многократно при нас, защото ние не бяхме в някакъв много туристически град, където навсякъде се плаща всичко през епове. И общо взето, като ходихме по различни малки магазинчета, винаги сме плащали в брой и сме нямали абсолютно никакъв проблем. Тук немците имат една много хубава поговорка барес изварест. Това означава, че винаги истината е в парите в брой, така да си каже, най-грубо преведено. Така че препоръката е да имате във вас винаги пари в брой, защото ако не стане с някоя от картите, а то има голяма вероятност да не стане с картите, с които сте, които имате, то имайте задължително пари в брой. Единият вариант е да си обмените пари от държавата, от която тръгвате. Значи, при нас, например, тук в Германия, ако решиме да си обменяме пари от валутата в страната, в която отиваме, това можем да го направим на летището. Там има такава банка, която обменя валута от цял свят. Недостатъка на това нещо е, че човек получава сравнително лош курс. Така че трябва сами да си прецените кое е по-добре за вас. Ние лично този път не бяхме обменяли пари. Ние като цяло не обменяме пари, когато пътуваме в Азия. Така че за мен това така е малко излишно. Но разбира се, всеки за себе си трябва да прецени. Да. Другия вариант е с вашата кредитна карта да изтеглите пари от държавата, в която отивате. В случая, специално за Китай, често, да не кажа много често, кредитните карти не функционират или биват отхвърлени или има някакъв проблем с тях. Дори когато преди да тръгнем на Китай, аз специално писах до нашата банка, казах, че ще пътуваме за там и нали, какво е тяхното мнение, дали ще имаме някакъв проблем, когато сме там, и техният съвет беше: вземете всички възможни карти, които имате, защото не винаги функционират. Понякога дори, примерно показваш, да речеме, Visa или MasterCard и те ти казват не може да се плати с такава карта тук. Така че имайте го и това предвид. Ние открихме един много така хубав вариант, който безотказно работеше, и това е подадохме си, заявихме си всъщност още когато бяхме тук, през декември месец, се регистрирахме за Visa карта или Wise. Те са и такива зелени карти. Поръчахме си и дори физическа карта, която дойде за около 10 на дена, ни дойде на адрес в пощенската кутия. И с това нещо, с тази карта абсолютно сме доволни. Тя е като един вид предплатена кредитна карта. Обаче хубавото на тази карта е, че през ЕПА, значи в ЕПА си открива човек сметка, така да се каже, и си я зарежда въпросната сметка с пари. Тъй като ние сме в Германия, на нас основната ни сметка е в евро. Зареждаме си примерно определена сума евро. Като в въпросния еп човек може да си направи, да си открие, така да се каже, виртуална сметка в валутата, в страната, в която отива. В случая ние си открихме, така да се каже, виртуална сметка в китайски юан. И от нашата виртуална европейска сметка, еврова сметка, си прехвърлихме пари, обменихме в китайски юан, което беше много удобно. Разбира се, всичко е свързано с някакви минимални такси, но пък виждаш автоматично на епа ти с каква наличност разполагаш, и прехвърлянето на пари става наистина за секунди.
мога единствено и само да ви го препоръчам. И с въпросната физическа карта, когато си я имате във вас, с нея може да теглите безпроблемно на банкомат от местната валута. Примерно, ако сте си обменили в местната валута 1000 юана или 2000 юана, отивате на банкомата и може да си ги изтеглите всичките без проблеми. Дори така имаше моменти, в които теглихме и без такси. По някой път има такси, по някой път няма. Не мога да ви кажа на какво се дължи това нещо, но това беше факт. Така че, освен това, с въпросната предплатена карта можехме и да плащаме на определени места. По някой път минаваше транзакцията, по някой път не, по някой път имаше възможност, особено в по-големите магазини и ресторанти, нямаше проблеми да плащаме с картата. Така че това е нещото, което мога да ви го препоръчам. Другото, което е хубавото на тази карта е, че няма някакви такси, примерно допълнителни за поддържането на самата карта. Ако някой се интересува, нека да остави коментар, ще му дам повече информация и съответно сайта и ако желаете, мога да ви изпратя дори и покана, съответно да си направите такава карта, защото когато изпратя покана, картата ви всъщност на вас ви излиза безплатно, иначе струва 7 евро. Така, това е относно плащането. Освен това, въпросната Wise или Visa карта може да си я регистрирате например, в епа Alipay, който е един от двата основни епове в Китай. Ако решите да го имате, да плащате с него и съответно вие трябва да имате интернет на телефона, за да функционира всичкото това без проблеми. Въпросният еп функционира с съвсем нормалните европейски кредитни карти, така че без проблеми може и тях да регистрирате, но това така от нашия опит беше много добре. Другото хубаво на тази карта е, че примерно след като човек се прибере от чужбина, както в случай ни като се прибрахме от Китай, имахме определена сума, която беше останала по въпросната виртуална сметка. Без проблеми човек просто с 2 клика си прехвърля сумата отново в евро, което наистина бяхме много доволни от това нещо. Като цяло, това са основните начини за плащане, значи имайте винаги пари в брой, съответно с карта. Преди да тръгнете, информирайте се и във вашите банки какви са условията, примерно за тегляне и за плащане с вашите карти в съответната страна, в случая в Китай. Има банки, при които примерно човек с картата може да плаща и да тегли пари безплатно от цял свят. Така че информирайте се за това нещо. Другият вариант е, примерно, да си вземете долари или евро с вас и да обмените въпросната валута или в хотела, или в тамошни банки. Аз това, в интерес на истината, не сме го пробвали. Когато бяхме в Индия, ние обменяхме пари винаги в хотела, евро. Но в Китай, тъй като теглихме пари с картата, нямахме нужда, съответно, да обменяме пари, евро в хотела. Така че не мога да ви кажа дали има някакви допълнителни такси или не. Предполагам да. Сравнявайки с Индия, когато обменяхме пари в хотела, там имаше някаква минимална такса, което съответно е съвсем нормално. Но имайте така, където се казва, няколко варианта, когато пътувате в чужбина относно плащането. Пари в брой задължително, пари в брой в местната валута, за да може да плащате навсякъде, карти, от които може да теглите пари или с които да се разплащате и съответно пари, да речеме, в евро или в долари, за да може да обменяте, ако нещо ви се наложи. Да се върна отново към въпросните епове. Както споменах в началото, има 2 епа. Единият е WeChat, а другият е Alipay.
може да си ги инсталирате, но не е задължително. Значи, ако някой ви каже, че по друг начин не става плащането, напротив, ако като цяло, ако нямате възможност и нямате интернет и нямате карти, просто си носете пари в брой. Хората като ви видят, че сте чужденци и че няма друга възможност за плащане, приемат и пари в брой. Така че с това общо взето няма никакъв проблем. Особено да речем, ако ходите, искате да си купите плодове от някакво гаражно магазинче, защото има и такива. Ние доста често си купувахме плодове от такива магазинчета. Там приемат без проблеми пари в брой, дори като те видят, че си чужденец, въобще не ти искат някакви епове за плащане. Другото, което е, освен че за тези китайските епове за плащане се иска интернет, при определени транзакции има и определени такси. Така че всяко нещо си има и предимства и недостатъци. Хубавото е да речем, ако имате, да речем, Alipay като еп, който да е вързан с кредитна карта. Обикновено, когато човек отива на ресторант или на кафе или няма значение къде, за да си поръча, менюто трябва да си сканира един еп, съответно кода на масата, и по този начин излиза менюто и поръчката става, така да се каже, единствено през еп. Това е. Но за цялото това нещо ви трябва интернет. Така, мисля, че бях изчерпателна относно начините на плащане в Китай, за валутата и всичко свързано с това. Ако имате съответно въпроси или ако нещо съм забравила, може спокойно да оставите вашия коментар и ще се опитам да ви помогна с това, което знам на база нашия опит, който имаме. Така че не се протеснявате или примерно споделете вашия опит с това. Вие как е било при вас, когато сте ходили в Китай? Имали ли сте някакви проблеми с плащане? Били ли са необходими някакви епове или нещо от сорта? Така, сега ще ви разкажа как стои въпроса с интернета и с социалните мрежи. Предполагам, че доста от вас знаят, в Китай, Народна република Китай, нещата от към социалните мрежи са доста ограничени. Какво означава това? Това означава, че примерно с интернета, да речеме варианта за интернет, който има човек е към въпросния мобилен оператор от страната, в която живее. Да речем ние както живеем в Германия, нашия мобилен оператор също предлага мегабайти интернет в Азия или в Китай, но интернета специално от мобилен оператор, когато човек е на сметка, цените са доста скъпи и общо взето почти не си струва. Много зависи дали ще ви трябва интернет и доколко ще ви трябва интернет. Като цяло човек е свикнал навсякъде да има интернет, да провери нещо, било то в Google, било то или пък да си отвори социалните мрежи. Факт е, имайте предвид, че в Китай нещата са малко по различен начин. Там социалните мрежи са блокирани като цяло и ако човек си отиде и със своята си нормална телефонна карта и ползва интернет от нея, има много голяма вероятност, да не кажа въобще няма да функционира, примерно ако иска Facebook, Instagram или YouTube или нещо от сорта да зареди или пък Google, да не му се отвори нищо. Защото просто въпросните сайтове всичко се блокира. Ние ползвахме интернета в хотела, който беше сравнително добър и в интерес на истината там нещата функционираха, функционираше и YouTube, функционираше и Facebook. Ние като цяло в хотела ползвахме интернет. Там в интерес на истината интернета беше добър, функционираше и YouTube, функционираше и Facebook, и Instagram, като цяло социалните мрежи, и WhatsApp, и Viber. Нямали сме така проблем с тях.
Но извън хотела, ако човек примерно реши да ползва някое обществено Wi-Fi, вероятността там да не функционират нещата е много голяма. Просто социалните мрежи в Китай са блокирани. Ако си ползвате, както казах, интернета от вашата нормална SIM-карта, освен че е сравнително скъп, за да ползвате социални мрежи и всичко останало, на вас ще ви трябва VPN, който съответно, ако какъвто и VPN да ползвате, той струва също, има някаква месечна такса. Разбира се, винаги зависи вие за колко време ще сте в определената страна и каква е целта на посещението, дали наистина ще ви трябва интернет, когато сте навън и така нататък. Вие трябва сами да си прецените. Ние решихме този път, специално за Китай, да си вземем една eSIM карта. На това се спряхме, като има различни фирми, които предлагат тази услуга. Спряхме се на една конкретно, тя се казва AirAllo. От нея си закупихме един eSIM профил, който беше за интернет за 2 седмици. Вариантът, който си избрахме, беше с 10 гигабайта. В интерес на истината, този план беше сравнително голям. Ние съответно след 2 седмици осъзнахме, че 10 гигабайта наистина са доста за 2 седмици. Така че 5 гигабайта, например, без проблеми щяха да ни стигнат и те. Но няма значение. Ние изкарчихме горе-долу около 7-8 гигабайта за тези 2 седмици, като ползвахме така доста интензивно и ползвахме 4 човека интернета, когато бяхме навън. Решихме още от Германия да си проучиме нещата как са, защото си казахме с нашите SIM карти там да ползваме интернет е изключително скъпо, пък и ако трябва да си купуваме съответно и VPN и нещата стават така доста скъпи. eSIM е много практично нещо, но не всеки телефон го поддържа. Трябва да проверите дали вашия телефон поддържа eSIM. eSIM е един вид виртуална SIM карта на вашия телефон. Повечето iPhone го поддържат без проблеми, дори доколкото знам, имат около 5 профила могат да се качат на iPhone, дори които да работят едновременно двата. Ако нямате iPhone, може да видите дали вашия телефон поддържа eSIM адаптер. Ние тук в Германия проверихме и моят телефон поддържаше такъв eSIM адаптер и си поръчахме такъв адаптер. То си е като една SIM карта, върху която могат да се свалят такива eSIM профили, когато човек ходи в чужбина, в някои от страните, в които човек иска да има интернет. Дори аз ползвам в момента eSIM на немската ми карта, която съм си инсталирала върху този адаптер. Адаптера дойде, така, сложил го на мястото на SIM картата и нещата функционираха всъщност много добре. Онлайн си закупихме от тук профил, както казах, от AirAllo, специално за Китай. Човек като избере в AirAllo в коя страна иска да отиде, му се предлагат различни варианти, в зависимост от това за колко време човек ще ходи. Има за седмица, за 10, за 2 седмици, за месец и така нататък, с различни възможности за гигабайти интернет. Ние, както казах, се спряхме на 10 гигабайта и платихме, мисля, беше около 23 евро за въпросните 10 гигабайта, което преценихме, че за нас ще е окей като цена. Има и такива фирми, които предлагат неограничен интернет.
с въпросния eSIM, мисля, че за един месец струваше около 50 евро или нещо такова. Просто за всяка страна условията са различни, информирайте се. Специално мога да кажа за AirAllo, от време на време така губеше се обхвата, което не беше толкова трагично. Предполагам, че това е свързано с въпросния eSIM адаптер. Нямам представа дали е така или не. Това са просто мои предположения, може би защото е адаптер, а не е директно в телефона. Но въпреки всичко имахме интернет навсякъде. Нямаше проблеми. В момента, в който стъпихме в Китай, съответно активирахме картата. От тогава започна всъщност да тече времето. Хубавото на това нещо беше, че той е с автоматичен VPN, което означава, че ние нямахме нужда да търсиме да плащаме нещо допълнително като VPN, за да имаме свободна връзка, за да ползваме социалните мрежи. Така че в тази цена беше включено и въпросния VPN, което за нас беше изключително така, устройваше ни всъщност. И беше добре. Като цяло функционираше навсякъде всичко и съответно, пак казвам, ако решите да си инсталирате Alipay, имате интернет, тогава плащането през Alipay с кредитна карта също няма да ви е проблем. Споменах в началото и за един друг еп за WeChat. Въпросният еп обаче иска китайска SIM карта и доколкото разбрах от моите проучвания, въпросният еп има нужда и от китайска банкова сметка или по някакъв начин е свързано с китайската SIM карта. Така че нас специално като туристи това въобще не ни устройваше. Така че нали, това, което мога да ви препоръчам е относно парите, както пак казах, пари в брой, карти с вас, а за интернета, ако сметнете, че ви е на 100% необходимо, може да си закупите такава карта през eSIM профил, което е много удобно. Ако, примерно, кажете, не, мен няма нужда от интернет, като цяло има различни хотспотове с безплатен Wi-Fi, но все пак човек трябва да има предвид, че те не са толкова сигурни. В хотела също човек, където е отседнал, има винаги интернет, така че от към това отношение нали, няма ли сме абсолютно никакъв проблем. Другото като епове и така относно комуникация и придвижване, което мога да препоръчаме. Значи, както казах, в Китай нещата функционират по по-различен начин. Дори човек и да има интернет, да речем Google, търсене в Google или примерно Google Maps, не функционират така, както функционират в Европа. Там са много по-неточни. Така, по някой път функционира, по някой път не функционира, така че имайте го и това предвид. Другото, което мога да ви препоръчам, примерно като карти, което може да се ползва там, бяхме си свалили един еп, казваше се Maps.me. Това са карти, подобно на Google Maps, но можеше човек да свали офлайн карти примерно за града, в който е, и бяха сравнително точни. Там можеше да се търси примерно до забележителност, искам да отида или пък нещо от сорта, така че сравнително полезно беше и това е което сме ползвали и да се придвижваме. Да, като цяло това е относно комуникацията, относно финансите в Китай, с разплащането. Така че всеки, разбира се, трябва сам за себе си да прецени кое за него ще е най-изгодно. Примерно и относно парите, и относно интернета. Това е нашия опит, който ние събрахме за тези 2 седмици. Така че надявам се да съм била полезна с тази информация.
Смятам така да завърша това видео. Ако имате въпроси свързани с темата, ще се радвам, ако мога да ви помогна, да ви отговоря. Може да ги задавате под това видео. Ако желаете да ни подкрепите, бихме се радвали, ако се абонирате за нашия канал, активирате камбанката, за да получавате известия, когато качим нови видеа, споделяте, коментирате, харесвате и всичко каквото е необходимо. Надявам се да съм била полезна с това видео и с тази информация за Китай и ще се надявам някой да сподели неговия опит в това отношение и до нови срещи!